се изпрати благодатта на избавлението и благословението Йорданово. Господу се помолим, Господи помилуй, за да ни направи Господ Бог сила и наследници на своето царство, чрез поръсването с тая вода. Господу се помолим, Господи помилуй. В името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин, амин, амин. В името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин, амин, амин. В името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин, амин, амин.